Добро утро от мен, уважаеми зрители! Българският туристически съюз тази седмица ще отбележи началото на организираното туристическо движение в България. През 2023-та се навършват 128 години от похода на Алеко Константинов, когато 300 души тръгват от центъра на София и се изкачват на Черни връх. Повече по темата ще си говорим с Лъчезар Лазаров, който е изпълнителен секретар на дружеството. Добро утро! Добро утро! Аз така като човек, който от малък е израснал по планините и съответно обичам природата покрай родителите ми, които от много малко ме закърмиха с това нещо, няма как да не отбележа. 128 години са доста време. Как се промени туризма, организираното туристическо движение през тях? Малко трудно е да ги обходим, но... Да, 128 години наистина са много. Нали, искам да отбележа, че Българският туристически съюз е най-старата неправителствена организация в България, реално точно на 128 години. През няколко периода е преминал Българския туристически съюз, както и туристическото движение през царска България, по време на социализма и сега в новото време през демокрацията. Искам да отбележа, че в последните години все повече млади хора се вливат в редиците на туристическото движение, не само на Българския туристически съюз, и тръгват организирано по планините. Как ги привличате тях? Защото нали, от по-възрастното поколение винаги чуваме, младите са постоянно на телефоните, защо не излязат? Нали, ние на времето играехме, тичахме сред природата, пък сега вие само седите на компютрите. Но все още вие казвате, че има и такива млади. Не, младите хора обичат много планината и ходят редовно в нея. Проблемът е, че не е така организирано, както нали, вашите родители са ходили преди години, но започвайки с възстановяване на юношеския туристически туризъм, който е създаден в България преди 115 години, с програми съвместно с Министерството на образованието и науката, нали, една инициатива, която тази година започнахме, България образователни маршрути, където учениците имат възможност да посещават голяма част от историческите и географските обекти и така, нали, се опитваме да събудим любов към природата в тях. Какво сте планирали сега за 128-та годишнина? 128-та годишнина започва, нали, честванията започват още от днес, където в 17 часа пред Морената до Народния театър ще поднесем цветя заедно с съмишленици и членове на туристическите дружества от София. Всъщност именно оттам Алеко повежда 300 души, които организирано качват Черни връх. Честванията ще продължат и на 27-ми, всъщност когато е основният ден. И три лъча ще тръгнат организирано към Черни връх, от Железница в 7.30, от Златните мостови и от хижа Алеко в 9 часа. Като човек, също събрал 100 национални туристически обекта, знам, че зрителите може би им омръзва да го чуват, но много се гордея с този факт от биографията си, защото не е лесно. Отнеми 14 години. Няма как да не попитам и докъде е процеса с тяхната дигитализация съответно. Да, това е една от основните ни цели и задачи, които започнахме още преди година. Дигитализация на 100 национални обекта. Може би за вас ще ви е интересно, че всъщност обектите са 176, въпреки че книжката се водят 100. Да, някои влизат, други да, излизат. Сега са точно така. Създаваме дигитални паспорти, където са свалено мобилно приложение. Всеки турист, любител на историческото и географското наследство, ще може да си постави дигитален печат в дигиталния си паспорт. Нали, за хора като вас, които предполагам имат и колекционерска стойност самата книжка. Физическа книжка продължава, нали, да съществува. Те продължават да съществуват и отделно, нали, всеки желаящ може да се прехвърли хартиената книжка в дигиталния си паспорт. Той, посещавайки нашите информационни центрове, служители наши ще ви прехвърлят, за да си имате и дигитални печати. Ами, важно е да кажем, нали, няма как някой така да измами системата, като разпространи, примерно, кода в интернет и да си го сложат всички така печата.
Не, не, абсолютно е невъзможно това да се случи. Нали, мога да уверя всички, че няма как просто да се слагат смело дигитални печати и никой няма да ги измами. Добре, в такъв случай. Една от основните пречки, може би, за развитието на туризма, на планинския туризъм у нас, много често, знаете, се говори за по-лошото състояние на хижите. На какво отдаваме това и какво се прави в тази насока? Да, вярно е, че не всички хижи са в такова състояние, в каквото на нас не се иска, и най-вече на туристите. Преди, нали, повечето хижи са високо в планината, достъпът до тях е по-труден, много трудно могат да се правят, да се извършват ремонтни дейности, да се поддържат в добро състояние. Доскоро държавата беше абдикирала тотално от хижите. Българския туристически съюз и самите стопани на хижите никаква помощ не получаваха. От един месец получихме статут за национална организация за спортно-туристическа дейност и надявайки се с този национален статут да можем да кандидатстваме по различни програми, да получим помощ от държавата, за да може наистина да поддържаме хижите в добро състояние, така както се иска на туристите най-вече. Това е една чудесна новина, надяваме се да се случи. Въпреки че планинарския сезон, поне според моите родители, приключва може би ноември месец някъде, като стане вече твърде снеговито и мразовито, за да ходят по планини, спират. А все пак лятото може би е времето, когато хората имат най-много време за излети в планината, за разходки, за такъв вид туризъм. Така че какъв сезон отчитате, имайки предвид, че все още не е свършил? Сезонът не е свършил, но последните години, особено след пандемията и по самата пандемия, просто хората тръгнаха по планините, така че отчитаме един изключително успешен сезон. Нали, пълни са планините в момента с хора. И надявам се така да бъде, докато времето е хубаво. А забелязвате ли все по-голям прилив на чужденци? Да, наистина се забелязва такава тенденция. Те харесват много българските планини. Впечатление ми прави, че ги посещават и хора от алпийските държави най-вече. Явно искат да направят някакво сравнение. Нали, 100 национални обекта също предизвиква огромен интерес сред чуждите туристи. Да, ентусиазирано и те поставят печати по обектите. А кога е за 100 национални туристически обекта тегленето? Всяка година, нали, има една томбола? Всяка година има традиционна томбола, която се провежда в средата на месец ноември. Но, нали, за всички искам да обявя, че регистрацията е до 31 август. Аха, нали, за всички, да, става, които ще бъдат носители на бронзови, сребърни и златни значки. Ами, много ви благодаря за този разговор и призовавам нашите зрители, които са събрали печатите, независимо дали, мисля, че първия беше на 25, след да, това на 50, така, след това на 100 вече печата, да се включат съответно в томболата.